Идеята да станат доброволци се ражда спонтанно сред служителите на Здравната каса в Русе. Те следят отблизо обстановката в страната и решават да помогнат, тъй като не са медицински специалисти и работят най-вече в триажните пунктове. Сред доброволците, които мерят температура и насочват пациентите, е и самия директор на касата. Доколкото можем да облекчим ресурса на болниците чисто медицинския, защото те имат безкрайно друга работа, освен тази техническа, която ние вършим на практика. Помагаме и на рези по някакъв начин. Двама служители с две служебни коли разнасят предписания по пациенти в цялата област Русе. Тъй като пациентите с коронавирус се увеличават постоянно, болниците трябва да разкриват още легла. Това натоварва допълнително персонала. Не сме спирали да работим от половин година. Постоянно и непрекъснато приемаме болни с заболяване от COVID и имаме нужда от подкрепа, каквато едно примерно са тези триажните пунктове, общо болничните грижи за болен пациент, това са така наречените санитарски грижи. И бихме се радвали на всеки един, който е решил да бъде доброволец. Временно решение за недостига на лекарите е пренасочването от отделения. Отделенията, които намалихме дейността от плановия прием и плановите операции, всичките тези колеги отиват да работят в структурата по COVID. Белодробната болница в Русе също обяви, че има нужда от доброволци, които да помагат като санитари.